Тук музиката ни е леко доработена. Добавили сме едно CD Pioneer, което е хубаво. Хищ не е ефтино, обаче тон колоните са си фабрични. Не знам каква марка са, не са Bose, но свирят горе-долу. Горе-долу добре, задоволително. Не бих казал чак перфектно, но доста задоволително. Но все пак това е много ефтина кола, пак казвам. Мога да си я карате и въобще да не ми пука, че ви подминава Infiniti. Супер хубаво Infiniti. Ама той е много по-скъп. И няма как, няма шанс. So dark is the river as your bridge of lovers finds it's getting washed all away. There are three wise men in the darkness of the desert, still trying to be finding their way. The tables have been laid, the food has been served, but the cost of eating is too much for most to pay. Ако е петък вечер и се прибирате у вас, мога да си сложите една биричка в облегалката, подпиралката по-скоро, и да си пиете у вас. Обаче не ви съветвам, ако карате, да го правите. И аз затова съм сложил тук две колечки. Менца. Мога да си... че хладна. Мога да си отворим, само сега. Да. Като се говорихме за Шкодата, значи колата си е супер от всяка откъдето да я погледнеш. Първо, по-евтина е от конкурентите си, повече кола за парите си, по-красива е според някои хора, според мен, но все пак всичко опира до джоба и вече там нещата загрубяват. Шкодата си ги бие сериозно, защото си е доста евтина, бих казал. Ето нашата тук, например, си имаме някакви вставки за очила, тук разни лампи има. Също така под седалките има много ефектна светлина. Има вариант и предната седалка, която е тук, да се отвори една дупка и отзад, който седи, вече му е широко, а така да ще може да си изпъне краката. Също така им предлага се с кожен салон, но аз не го харесвам много. Тук си имаме разни апликации, нали, говорихме. Имаме си много ефектен метал тук, който е. Това е така, вкарва комфорт, според мен. Задното огледало си има автоматично затъмняване, което не е нито хубаво, нито лошо, просто е помощ на водача. Също така има подгряване на седалките на нашата Шкода, климатроник, но това си обичайни екстри, които просто са задължителни и това ниво колата не изостава. Имаме тук, както виждате, доработки след заводски, бих казал. Също така си имаме един много приличен комфорт, да речем при 130 км. На извънградско, на магистрала никакъв проблем няма да си караш колата с 130. На темпомата разхода е около 6,5, което е супер. И да си караш без проблем студентки. Не знам дали знаете, но в България студентките от това се впечатляват страшно много. От автомобили, кой каква кола има, какви пари има. Това не е хубаво, обаче по този начин може да си хванете някоя друга студентка. Освен да тръгваме, сега ще ви покажем и багажника на колата. Имаме си 500 литра багажник, в които спокойно може да си слагате, както виждате, тук нашия багажник е пълен, може да сложите един-два трупа вътре, да легнат вътре и евентуално да ги изхвърлите покрай реката някъде после. Имаме си мрежичка, кукички, но това са подробности. Food has been served, but the cost of eating is too much for most to pay.
финал, без малко да забравя, какво имаме отзад. Това нещо да ви е познато някъде. Аз мисля, че съм го виждал някъде. Спокойно можем, когато вали дъжд и возим някоя красива студентка и така, да си я изненадаме. Лично на мен това ми се е случвало в дъжд, когато вали и нямаме чадър. Идва едно магическо капаче, което съм го виждал някъде другаде. И това е в една много по-скъпа кола и много по-хубава. Значи ще не работи. Така, можем, освен да си прикачим чадъра и така, не става за нищо. Ай, чао, това потежи. What you want it to be. Какво беше? Ако имаш да даде стотинка за хлеб, ако нямаш, няма да даде. Нямам, човек. Здраве да си жив и здрав. Ако имах повече, ще ти дам. Всъщност, 20 стотинки имам. Обаче къде ги оставих? Ти пари имаш?